Здравей, българио, възроди се и стани сега. Не напускай родните села, а се завърни и живей така. Здравословно, плодородно, научи се на много, покрай тази красива сътворена от Бога земя. Здравейте и добре дошли в Модерни селяни. Ние сме, така да се каже, младо, не чак толкова, семейство с 2 деца. Предварително се извинявам за синтезирания глас, но в момента, тъй като и работя и спим с децата в една стая, няма как да записвам и звук наклонена черта глас. Успяхме да кандидатстваме за кредит, максималния за който ни одобриха бе 15 000 лева. С много търсене и обикаляне къде ли не, с времето леко се стопи и останахме с 2-3 варианта, като човека, който се съгласи да доизплатим на изплащане, като се впише в нотариалния акт, бе един. Ето така се здобихме с нашата старица. Под старица, повярвайте ми, с доста проблеми, за които съм наясно. Като се започне от покрива, компрометирани основи, ток, електроинсталация, вода и т.н. В момента на пускане на клипа, ние вече живеем и все още ремонтираме къщата. Така да се каже, малко и обстоятелствата ни подтикнаха да действаме, че няма време. И така, нашата идилия започна. Ние не сме точно модерни селяни, лъскава къща, хубав имот, топ кола, може би това се подразбира под думата модерни. Обикновени хора, които желаят поне малко да дарят на своите 2 деца, частичка от неопетнено, невинно детство в кал, природа, прах, комът в ръка с домат докато тече игра, надали, ще е същото, но все пак осъзнахме с времето, че това е важно за всяко дете. И така, още миналата 2024 започнах с първия ремонт. Покрива беше в окаяно състояние, затова и местата, на които е текло, бяха компрометирани зидовете. Започнах, като взех керемиди, за да заменя напуканите и счупените, смених турските керемиди, ползвани за капаци и подмазани с вар и пясък, които се бяха измили и разнесли из покрива, сложих 2-метрови метални капаци. Залепих ги с пяна. Да, знам, няма да държи и т.н. кофти и глупаво решение. За сега държат, идната година, ще оформя пяната и ще боядисам пяната и керемидите в червена полимерна боя за керемиди. Ще видите и други нестандартни ремонти. Така стигнах половината покрив, дойде зима, няма време, боялсти по децата и други неволи и успях само да дохда и да сложа 2 стълба, за да ми пуснат тока. Този покрив седя общо половината ремонтиран и другата половина покрит добре с найлони, около 5 месеца. За съжаление, не успях да снимам целия работен процес, а по-скоро преди и след. Надявам се за последните 2 стаи да мога да снимам повече подробности. Смятам, че бюджетният ремонт, който правим, би бил полезен за много семейства без възможности за пишни ремонти. Някои имат финанс за материали и хубави материали, други финанс и за майстори и за материали. За нас и двете са лукс. Олин, да не ни съдите, буквално правим каквото можем, колкото можем и с каквото можем и разполагаме в наличност. В този клип ще видите как живях 2 месеца и отгоре в борда на камиона, на палатка, къпех се с туби с вода, защото в къщата нямаше вода. Дори доскоро, бепе си почти къмпинг, не бих казал лошо изживяване, докато температурата беше поносима. Започнах първо с едната стая, къртене на мазилка и частично презазиждане на повредени стени, след това яломахане на варовата мазилка и старата кирпичен мазилка, къртене на под, къртене на мивката старата, изкормване на талашита от висящия таван и докъдето стигна в клипа, да не стане прекалено много. Тавана беше тип висящ, но с дървена конструкция. Беше запазена, тъй като не е стар. Използвах USB, върху което по-късно сложих фибран, мрежа и шпакловка. Освен тавана, виждате вече изкъртения под и направения изкоп за пояс и плоча. Сложена и, разбира се, арматура и мрежа. In the jungle, the mighty jungle, lights is away. So many stumps here.
Междувременно, докато дойде бетонът, стана така, че се забавиха и ме мотаха доста време и намерих друга фирма, но мина време. Та докато стане това, почистих двора и се пренесох с палатката в шатрата, която построихме с големия ми син, защото дойдоха жегите и в камиона просто не се понасяше. Построихме и оранжерийката, посадихме, юни месец средата. И продължихме с ремонта. Токът досега беше в камиона, да, голямата жица отиваше там, но вече е изместен в шатрата с малкото табло, от което излизаше един разклонител. Освен за машината си захранвах и компютъра, за да мога да работя по сайтовете. Занимавам се с уеб дизайн и SEO оптимизация. Бетонът технически беше пълен провал. Казах на момчето, ме пита дали да го изсипи по-гъст или по-рядък. Аз му викам, да, рядък ще го разстеляме. Да, обаче за първи път такова голямо количество и се оказа, че не мога да го разстеля толкова лесно. Но и освен това, тъй като не знаех дали ще ми пристигне на време заплатата, поръчах по-малко бетон, отколкото ми трябваше и реалистично не ми стигна. И тук сега ще трябва да оправям нивото с някаква заравняваща мазилка. Междувременно си подадох и документите за свещеничество, а след бетона, за маската и тавана, се нанесох в стаята звезда бъдеща кухня, да спя, че тогава жегите бяха по 40 градуса плюс, пика беше 45, за справка, пика надолу към Първомай и Пловдив в същите дни беше 54 измерени. И така, налепих тротуарни плочки, за да вдигнем кухнята с 10 см, 2 реда всеки лепен, и след това плочки, които брат ми подари за пода около кухнята. По-късно наредих меламината остатъка от стаята. Започнах да сглабям мебели. За този клип толкова, в другия ще покажа процеса в банята. Довършителните работи в тази стая, за съжаление, не ги снимах. До следващия път и благодаря, че гледахте. Здравей, българи, възроди се и стани сега. Не напускай родните села, а се завърни, живей така. Здравословно, плодородно, научи се на много, покрай тази красива сътворена от Бога земя. Здравословно, плодородно, научи се на много, покрай тази красива, сътворена от Бога земя. Здравословно, плодородно, научи се на много, покрай тази красива, сътворена от Бога земя.
възроди се и стани сега. Не напускай родните села, а се завърни и живей така. Здравословно, плодородно, научи се на много, покрай тази красива, сътворена от Бога земя. Здравословно, плодородно, научи се на много, покрай тази красива, сътворена от Бога земя. Покрай тази красива, сътворена от Бога земя.